О, майко! Вече мозъка ми работи на пресечки, на пресекулки. Ядене, ядене, ядене! Амено, амено, лациве! Здравейте, приятели! Следващото видео е спонсорирано от Aladdin Foods, както и от чревната ми флора. Малко известен факт е, че жилището, в което живея в момента, е купено и когато се купи преди 3 години, една от причините беше не само локацията, а и близостта му с обект на Aladdin Foods, понеже имам обект на Aladdin Foods на 100 метра вкъщи и в момента въобще не преувеличавам. Казвам ви най-голямата истина на земята. Спасявали са ме доста в пиянски сутрини, както и в моменти, в които просто не ми се е готвило. Та тези господа решиха да ме предизвикат, казват ми, че фу, ти не можеш да изядеш 1 кг от Aladdin Foods наведнъж. Казвам, моля. Моля. Значи в момента не само ще изям 1 кг, за да ви покажа какъв голям мъж съм, понеже дюнерът ми е абсолютно най-любимата храна. Отделно съм си викнал един мой много скъп приятел от годините в надвис, който съм го запомнил какви количества въглехидрат ядеше в паузите между репетициите. Това е истински човек, който ще ви покажа след малко и той наистина може да яде храна. Много се надявам около 5-6 кг да обърнем сега, защото ми се отварят. Ай, моето момче, заповядай! Здравейте, здрасти, чефо, как си? Много ми е драго, много ми е драго, че дойде да ми помогнеш, Вики. Искам първо да те питам нещо много важно. Ял ли си днес? Ако трябва да съм честен, към 3 хапнах, не издържах, опитах се цял ден да не ям, но към 3 часа вече когато време. Нали ти казах 2 дни ти да не ядеш? Ама аз 2 дни ако не ям, ти после не мога ми смогнеш на ядене, разбираш. Добре, хубаво, колко килограма мислиш, че ще издадеш днес? Аз специално съм те викнал, понеже те знам, че си талантлив. Минимум 1 килограм, минимум. Мисля да започнем с дюнерче. Да. Леко да загреем корема, да, да минем към бучета, крилца и по едно бургерче, примерно. Това е десерта, нали? Да, десертче, дюна, да, бургерче да хапнем едно. Туалетата е наблизо да те успокоя също, ако закъсаш много. Добре, ай, поръчаме. Чай се съблека първо. Добре. Той аз да го махна това. Това е американска салата. Ще атакуваме Капитолия. Чувствам се, седно ще вода новините, човек. Ай, нали? Амено, амено. Да. Ще ядеш Aladdin Foods. Така, започваме с салатката. Малко да замезим. Абсолютно. Много е добра. Препоръчвам я. Да, не знам с кое. С майонезка ли е това? Майонезка, да. Добре, отварям. Как ще го свалям всичко, за това не знам после. О, едно телешко дюнерча. Да започвам първо. Телешко, айде, то трябва, аз не имам телешко. Ето е, това е твое. Това ли е моето? Оле! Телешки да отворим. Оле! Амено, амено, лациве. Почва се. Виж го, брат, мале, виж го, бе. Чакай, че не мога отворя мое още. Мале, колко умириш, брат. Мамо, мамо. Винаги съм се придържал към традиционния телешки дюнер. А то с допълнително месо ли? Да, ние сложихме допълнително телешко. Аз обаче ще остана гладен, май. А той човек ми каза преди малко, аз днеска закусих 3 пържолки. 3 пържоли, реално, с хлебче, като сложиш и руска салатка, то му мога направи джелака от удоволствие. Тук само някакви звуци. Бях забравил яйцето, гледай. А, вътре ли си го сложили? Аз не знам с твоите съседи, какво си помислят от толкова no! пъшка не обаче. Че е само мъжки пъшка wow! И някакви такива звуци на обирене на сос. Винаги съм харесал замайването от много храна. Аз знам, имам отворил съм, да. Едно мръсно потапене, оха. Мато това ли е тия лютия? Да. Я правя от това, той е май по-лют, може с някакви семки вътре, виж. Това е за пица. Така ли? Ето ти лютия. Си хапна доста добра, сега съм прибавен. Бом, бом, бом. Пиш, дали ще успе... А, че това е много как бе, храна. Не, ще го хапне, бе. Мема се предаш. При малко, докато чакаме храната, му викам, Вики, ай, ние май взехме малко. Ще останеш гладен. И той, да, е верно, бе. Дай, а може ли още да поръчаш? Тези салфетки въобще не помагат в един момент. Предлагам да словам един леген. Да, да, да. Направо с него самия. Нали знаеш най-вкусното отдолу на дюнерчето? До моето слово. Останало, до... Моето слово, че вече изтече да ти кажа. Гледай как ти че вълче. На дюнера лошото е, че никога не знаеш кое е отгоре и кое е отдолу, като ти го нашат така. Аз моя май го почнах отдолу. Ето го сошчето, брат. Даже сега ще чуя хубаво на микрофона. Слушай. Май вярваш, че не е много. Тия бургери са по половин кило. Ти имаш и
два. Няма да се излагаме. Преборихме първия. Изявахме по един телешки. Сега, по едно ролърче, а? Да, разбира се. Само да кажа, не сме си почивали след първия. Но отваряме следващият. О, т.е. Лантиремо, дориме. Я да видим, сега ще го намажем с този лютив пепер сос. А ето го, виж как моя съм си го нацелил таман с тия хапчетите. Подими си лукто, ще още е така. Направо да топиш него, а? Ето вече си нацепах панталона. О, да, почва вече да ме върти. Да се... Запалих се утре, сутринта ще проклинам. Излиза да е весело. Много вкусно. Това е буквално, аз си чувам в момента ушите как ми плющат, разбираш ли? Но само да ви кажа, че по никакъв начин няма да фалширам нещо и да се правя, че ето виждате ли изядал го, а всъщност да не съм. Не, ще изядем всичко и ще кажем наистина колко сме изяли. Представяш ли си баба ти гледа този клип и Викторе, ти нищо не ядеш. Нищо, да. Много си злоят. Всеки път като отида при баба ми съм отслабнал. Аз от 2 години сам, трябва съм вече починал сигурно. Отслабнал. До всеки път като си на минус. Как става тази работа? Ай, взема едно един сос, че понеже ми е много... Как да кажем? Постно ми е, разбираш ли? Да, аладин соса ми е любим. Така, аз чу да го изцвъртскам ли вътре? Да. Айде вътре. Ще направим една разходка след това. Може. Примерно аз както съм в центъра, някъде до Люлин, за да слегна. Много чим, там има един друг аладин, където на захарната може да взема още нещо. Искаш ли да си направим среднощна аладинска разходка? Да ходим на обектите. Ние си поръчваме. Ами не, то ще си е като замезване фактически. Няма да е ядене. Астър парти да направим. Това ще хапнем и после да ходим да хапнем още. Като изядеш един бургер, това не е яден, това ти си не замезваш. Ми кой те е карал да закусваш три паржоли с руска, нали това закуси? И хлебче. А аладин ком ми казват, не можеш да изядеш 1 кг. Само гледай. Втори изяден. Втори изяден, добре се държим. Даже ще си изям марулките тука. Не мога ни бутнате! Малко пиленце да замезим, а леко. Айде. То е небрежно. Чипс, разятка. Това знаеш ли, че май са хапките? Ами да. Да, това са хапките. А, ето ги хапките. Значи това са бон филенца, а това са хапки. Бон филенцата, като че ли май и на мен да, са да повече. Те хапките са много добри. Бон филенцата са... Има някаква разлика между двата продукта. На Египет фараона са тя. Уля-ля! Това утре като го монтирам и ще ми е лошо. Не знам как си вляза в колата, сега да си хода. Ще да къртиме вратата. Но най-интересното е, че в цялото това нещо, на първо място е удоволствието и после идва тежината. Така винаги живота, правиш кефа и после идват последиците. Гледай бе човек, това как го... Ай как го нап... Аз още не мога повярвам, че ние го изядохме. Ня. Yeah. Погледни, ай вземи тука последно. Да. Аз ще ги поделим. Ай на здраве. На здраве. Оп, едни пилешки хапки, ни бон филенца. Пътя брат. По-малко. Добре, айде вади да ти дам на здраве. Айде, както този избирам. Ми човече, ти после ще си засладиш вече с този двойния бургер с двете кюфтенца, дете 540 грама. Айде на здраве. Сме живи и здрави. Аз преди това бях на рожден ден. Яде ли на него? Е, малко хапнах. Последни метри до финала на първият бургер. Почвам да се умислям, аз като изям много храна и почвам да стоя умислен. Да не вземеш да пукнеш тук вкъщи. Почвам, Тония, ти си умрял? Ало, почва да стана много грозно. Майко! Това тежи като новоредено, бе, фани. 3 кг и 200 грама, как ще го кръстиш? Много правиш бицепс с него. И картофи вътре. Амено, амено, лациве. Като гума на трактор. Не, тежи, фани го, само го прави. Тежи, бе. Той като хва четворка, бе, човек. Аз вече към десерта ли? Човек, аз... Мен ми се вие свят. Ох, майко! Вече мозъка ми работи на пресечки, на пресекулки. Ядене, ядене, ядене. Ами на мен цялата ми кръв вече се ми е в червата и в корема и в стомаха и във всички неща надолу. Така че ти отговарям малко по-бавно, това е защото кръв в мозъка нямам. Така ли ще оставиш този бургер? Не. Така ще го обидиш.
Значи това е обиждане към марката. Абе, моля ти. Викторе, нищо не ядеш. Брате, този джуниор бургер се е за гръща. Минаваме на десерта, батен съжата. Амено, амено, лантире. Еми, маняче, да хващаме и десерта. Това беше с ябълка ли какво? Аз дори вече почнах да им забравям имената на продуктите. Лантире, мо, дориме. Ако искаш и едни бомфинанци да сложим. Откъде не стигнаха, още нали ги изядохме. Да. Те се регенерират, казвам преди ти. Преди десерта. Те се пълнят от само себе си, бе, човек. Нямаме свършене. Ама виж сега, виж сега, преди десерта, трябва да си ги доядем, отвори се. Не. Аз не мога повече, ама са, има си ред, десерта е накрая. Не мога да дадем десерта, преди сме изяли бомфинанците, взимай сега. Амено, амено. Едно сошче, ако искаш да дам. Докато ги изядем и другите две кутийки вече пак са пълни. Твърна ги направо, ако ги изядем. Те се рефилнат. Ох, майко, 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 майко. Но пак е вкусно. Да. Дори след килограм и половина в теб пак е вкусно. Изчистих, подготвих всичко за десерта. А, дом филенца, дай! За да не видим... Да. Джунерите отново. Ти предлагам. Да. За да не си припомним как изглеждаха. Амено, амено, лантире. Значи това е мъфин с ябълки, карамел и канела, а другото е мъфин с... не с двоен, не с единичен, с троен шоколад, моето момче. Този го разцепвам на две и ако искаш да почнем с него. Май при теб е пълнежа. Аз се пълнежа. Това е сухото. Добре, брат, ай, последно мъфинче. Оле, мале, piece of art, разбираш ли, вземи. Чакай да не правиме труи, чакай ще взема една празна кутийка. Това мъфин е скандален. Вътре е хрупка, шоколадче ли Последния залък не се остава никога. Последния залък вече е настал. Толкова финал, не мога, това остава, човек. Значи с теб изядохме общо. Почнахме с два тежки дюнера, после два ролера. После по един бургер от този новия. Иначе на другия му не успя. Кутийка бомфиленца, кутийка пилешки, още една кутийка бомфиленца, две салати, три или четири соса и два мъфина. Това беше всичко за днес от нас, приятели. Цъкнете един сабскрайб на канала, ако намирате това, което ние правим за смислено. А то, разбира се. Аз го намирам наистина за много полезно съдържание в интернет пространството. Това да видите как хора изяждат 2 кг и половина и не им мигва окото. Много се озорихме, но аз мисля да ходя хапна някъде да вечерям. А, няма да е лошо, нали? Да. Една сега като ни слегна храната... Да се разходим до Аладин. Има един Аладин на това, бе, на Света Троица. Там ги правят много хубави. Тъмън, но там ще слегне малко храната. Ай, малко да движнем, а? Ай, чао! Защо така? Не съм ръси. Защо така? О, не! Аз съм артист.